Жени, казваш когато си готова, тъй като тя няма как да ти даде знак. Смятате, че сте направили фигурата. Добре, надявам се да не се връщаш. Жени, да видиш какво е направила тя. В резултат на твоята инструкция, погледни. И би ли могъл някой друг да седне отзад, за да продължи това? Заповядай. Аз може да кажа нещо. Ами на този етап не. Обаче после при обсъждането очаквам силна активност. Добре? Сега. До тук, нали, това, което е направено, да кажем, че започваме от начало и продължаваме, без да имаме предвид пред до сега постигнатата фигура. Взимаме двете